Специалността информационен мениджмънт е все по-търсена от студентите във Варна заради практическите умения, които дава. Студенти от Техническия и Икономическия университет, завършили успешно курса информационен мениджмънт, днес получиха своите сертификати. Информационният мениджмънт учи как да се обработват бази от данни така, че да представлява интерес за бизнеса. На базата на такава информация често големи корпорации вземат важни решения и извличат финансови ползи, казват специалистите. Това обаче не може да се научи само в часовете по теория. Целта ни е да подготвим повече студентите за реалните неща, които бизнеса иска. Така че когато те започнат работа, да могат реално да отговорят на нуждите. Над 80 студенти от различни висши училища в града учиха информационен мениджмънт тази година. На тест се явиха 45 и 16 завършиха успешно. Сред тях е Симеон Генков от Техническия университет. Убеден е, че този курс ще му помогне да се реализира добре. В началото предполагам, че бъда на по-ниските нива, които ще правя не толкова трудоемките неща и след това смятам и се развивам. Специалистите по информационен мениджмънт са търсени главно в банковите, застрахователни и IT компании.